Аз съм собственик на фирма. В Прокредит Банк имам фирмена и лична сметка. Често ми се налага да внасям суми по тях. Затова съм много доволна, че в зоните за самообслужване, създадени от моята банка, мога да го направя по всяко време, дори в извънработно. Става с няколко стъпки много бързо и лесно. Поставям дебетната си карта в банкомата. Тя е свързана с фирмената ми разплащателна сметка. Избираме от менюто "Внасяне по сметка". Набирам ПИН-кода. Поставям банкнотите в банкомата. Готово! Не забравям да взема и бележка. По същия начин внасям и по личната си сметка. На банкомата в зоната за самообслужване на Прокредит Банк мога да тегля и да внасям, да плащам личните си битови задължения или да проверявам наличност. Удобно е! Опитайте и вие!